Бил европейски изборът на Румъния. Освещен на простота. Европа на просвещението, културните революции, Ренесанса, майката на най-прогресивните философски учения, на демокрацията и идеята за човешките права. Онази Европа никога не би направила такъв избор. Това е изборът на брюкселските чиновници, на Урсула, която жертва хиляди европейци, за да облагодетелства Pfizer, разбирай съпруга си, на джендърството, на извратената представа за свобода и демокрация, на контрола, граничещ с фашизъм. Европа е обаче нещо повече. Тя е изкуство и култура, научни постижения, революции и свобода. Ето това е истинската Европа. Смисълът на идеята за обединена Европа не е в политически контрол, а в равноправие, суверенни държави, икономическо обединение, основано на взаимни интереси и уважение. За съжаление обаче тази мечта беше провалена. Посяха зло, разделиха държави, общности и хора. И това няма да продължи дълго. Вече знаем, че не. Моята Европа не е тази.